скъпите приятели, срещаме се и в края на месец юли, за да споделим удоволствието, което носят изпълнителите на български и световни фолклорни танци, песни и музика. И днес в предаването ще ви покажем премиерно някои от най-новите записи, които направихме в дните на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, деветото издание на Националния шампионат по фолклор и третото издание на Световната купа по фолклор, които се проведоха в средата на месец май в старата българска столица Велико Търново. Вижте накратко визитката на днешното издание на предаването. Днес първи в Балкан Фолк ще гледаме и слушаме мъжка фолклорна певческа група Русалии към Народно читалище самообразование 1928, село Бачево, община Разлог. След това ще продължим с изпълнение на танцов състав Средногорски полъх от Ихтиман. В това издание на предаването предвиждаме време и за виртуозите от музикална група на Суд Мюзик, град Техран, Иран. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията за този седми месец на 2018. След краткото представяне на участниците, сега е време за първите изпълнения. Те са на мъжката фолклорна певческа група Русалии от село Бачево, община Разлог. Чуйте как пеят господата от този край на България. Ah!
Казвам се Петър Пандохов и съм участник от мъжка фолклорна група Русали, село Бачево, Разложка община, област Благоевград. Добре дошли във Велико Търново. Добре заварили. Не за първи път вашия състав участва не, тук? Участвали сме и друг път, но преди много години. Преди 10 години, може би. Какво ви върна сега в Старопрестолния град? Тогава останахме много доволни, спечелихме награда и решихме да повторим участието си. Скажете ни повече за вас, вашия състав. Кога е създаден? Нашия състав е създаден преди 25 години. Миналата година чествахме юбилей. 25 години от създаването на мъжка фолклорна група. Самодейци сме всички. С желание работиме и участваме на фестивали, събори, където имаме покани. С желание. Какво е характерно за вашите песни? Нашите песни са народни, изпитани от поколения, от стари, от време оно. И се опитваме да ги пресъздадем, да ги предаваме на по-младите поколения, като се запази автентичността на фолклора ни от нашия край. От Бачево и от региона на Бачево, нали? От Бачево, защото ние там всички околни села, всяко село си има различен фолклор. Чирия турили, на кой 100, на кой 200, на млад Витан Иляда. Чуди се Витан Майсе, какво да си продаде, чирия да си изплати, да си продаде стара майчица, пари не че му стигна, да си продаде враньото конче, конче че му требува. Тога си Витан реши да си продаде булчето, булчето с мъжко дете. Отведе ги Витан на пазаре и се силно провикна. Ей, рубиня се продава! Рубиня с мъжко дете! Почул ти цръна рапин и си булчето купи. Булчето с мъжко дете и ти закара параплъко. Расна ми порасна детето и майка си питаше. Малеле, стара майчице, това ли ми е бащата?
след песните на господата от Разложкия край е време да продължим с танцови изпълнения на един състав, който е традиционен участник в фестивалите от музикални празници Еврофолк. Танцовият състав Средногорски полъх от Ихтиман се представи изключително успешно и в 22-то издание на Балкан Фолк, 9-то издание на Българския национален шампионат по фолклор и 3-то издание на Световната купа по фолклор, които се проведоха в Велико Търново. Днес в предаването ще ги гледаме с два танца. Участие на Ихтиман. За първи път танцувате на Великотърновска сцена, нали така? Да, за първи път танцуваме тук. Какво ви доведе? Ами предишните фестивали, в които сме участвали на морето, Европейски шампионат по фолклор и всички световни шампионат също. И наградите, които получаваме, емоцията, абсолютно всичко. Успяхте да видите концерта тази вечер, различните нации. Какви впечатления събрахте? Ами много добри състави имаше, много добри групи, с много различни танци и етноси. Много ги харесахме. Вие с какво се представихте? Ние се представихме с пазарджичка копаница, с пролетен момински танц, женско шопско и шопски танц смесен. Колко възрастови групи видяхме и колко човека? В момента сме две възрастови групи, малки и големи, но по принцип имаме още по-малки малки възрастови групи и по-големи. Златен медал. Честито! Благодаря! Какви други участия имал състава и по-големи постижения? Ами по-големи постижения и участия в чужбина, в Италия, в Прага, в Будва. Много участия извън страната и много различни награди. Честитя ви тези, които получихте тук и ви пожелавам още много да получите. Благодаря. Много се трудите, видимо е това на сцената, за това заслужавате всичко, което имате. До нови срещи! Благодаря, до нови срещи!
Вече сме в минутите на рубриката ни Откритие. В нея ще ви представим един състав, който идва за първи път в България. Нарича се Насют Мюзик. Идва от столицата на Иран, Техеран. Съставът взе участие в Световната купа по фолклор, от която спечели златен медал. Беше номиниран и за голямата награда на музикалния форум. Изпълнителите завладяха със своите изпълнения публиката. Ще чуете и видите в следващите минути защо и как го направиха.
to yo, mo bi more to yo, dar don da vo con juvenore, de colon lo sore nore. گرفتار تویو گرفتار تویو رنجیده این دل جوونه گلم رخساره نارنجی دل رنجیده را آخ دل رنجیده را از خود رضا کن جوونه نارنجی گلم رخساره نارنجی جوونه نارنجی رخساره نارنجی به راه صحرا شدم ز دست سرخ و سفیدم کی میایی منم چه برگ بیدم کی میایی خودت گفتی به وقت گل میایی گل عالم ستاره خالد گلومی آی گل جون دلومی آی گل ساز سینه برگلت خوی برگلت توتی خالد گلومی آی گل جون دلومی آی گل آی گلومی آی گل جون دلومی آی گل آی گلومی آی گل جون دلومی آی گل آی گلومی آی گل جون دلومی آی گل دی بالون دی بالون دی بالون دی بالون Oh,
Ashwane, dei balor, tiro di, dei balor, lo, dei balor, balor, e non le poi te lo mando. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. Е, приятели, да се върнем към българския фолклор, за да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. За последен път гледате предложенията на Юли. Стоя нова майка па.
Ваш ред е, нямате много време, така че побързайте да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане. До следващия път по същото време.